Какво би направил, ако страхът не беше фактор? Би ли осъществил всичките си мечти? Би ли поел повече рискове? За съжаление, страхът е фактор и то доста голям за повечето от нас. Тук ще разкрия всички мои страхове в дивата природа и ще ти предложа проверен начин как да счупиш веригите на страха и как да освободиш пълния си потенциал. Но това ще разгледаме малко по-късно. Остани до края, за да разбереш. Искам първо да благодаря на всички нови и стари абонати на нашия канал Bushcraft Mastery, който се разрасна повече от двойно за последния месец и вече наброява 300 нови и стари приятели. Затова и днес искам да го отпразнувам с това ново видео, което всъщност ще бъде малко по-психологически насочено. Ако имаш въпроси, моля, стреляй в чата и ще се опитам да отговоря на всички. И така, да продължим за страха. В моите курсове по оцеляване срещам понякога ученици, курсанти, които изпитват разнообразие от страхове, от леко ирационални до, като например, страх от това подслона да е насочен навътре към дърветата, на граница с дървета е окей гърба му да граничи с тях. Или пък страх от най-малките животинки наоколо. До дълбоко вкоренени тревожности, проистичащи от вътрешни конфликти. Когато говорим за бушкрафт и оцеляване, на времето адресиране на тези страхове става от съществено значение. Така, искам да спомена видовете страхове. Страх от неизвестното, страх от отхвърляне, други социални страхове и страх от загуба. В крайна сметка много от тези страхове произлизат от най-първичния ни дълбоко заложен в нас страх от смъртта. Тези страхове не са просто абстрактни, те се проявяват доста изразено, особено когато сме в дивата природа, където рисковете изглеждат реални и непосредствени. Разбирането и справянето с тези страхове не е само част от приключението. Това е съществено за овладяване на уменията, необходими за процъфтяване в дивата природа. В някои случаи ние не осъзнаваме дори, че се страхуваме. Тогава говорим за неосъзнати страхове, което е още по-лошо. Такъв вид страх може да се прояви под формата на някакво физическо или психологическо състояние. Моите кучета са отзад. Психологическо състояние, психосоматично явление в организма ни. Адреналина се покачва, задъхваме се, обливат ни студени и топли вълни, изпотяваме се, дланите се изпотяват, чувстваме тревожност или че нещо лошо ще се случи, без да имаме аргументи или факти за това. Започваме да търсим рационализация за това да не предприемем действията, които ни изправят с този неосъзнат страх. И ще дам няколко примери. Случва ми се курсант, който му е бил подарен курс за оцеляване, не си го е купил сам, не си го е поръчал сам, да откаже в последния момент да дойде и да предложи тотално ирационална и необоснована за това причина да не може да присъства. На яхта пък, на която съм бил капитан, в тотално спокойни води, пътници са слизали, пътничка слезе от борда на марина, която не е крайната дестинация, защото адския беше страх от откритото море, макар че е супер спокойно. И в двата случая няма причини да се страхуват, но страха присъства и отнема значителна част от когнитивните функции в този момент на индивида, което го прави изключително, според мен, опасен за оцеляването за себе си или в група, когато е в такава ситуация. Какво да предприемем? Аз имам 3 точкова план за действие. Първо, разпознай конкретния страх, било то фобия от определени животни или тревожност от изолация, или страх от неизвестното, или страх от тъмното. Какъв е страха конкретно? Или, ако е неосъзнат, разпознай симптомите му. Отново да повторя. Тревожност, мисли за потенциален проблем или инцидент без причина, дори мисли за смъртта и опити в съзнанието да рационализираш защо да се откажеш от непосредствения старт на начинанието. Това може да вали, но и за друга ситуация, не само за природата или оцеляване или бушкрафт. Второ, какво е това, което отключва този страх? Идентифицирай дразнителите и основополагащи фактори. Това е ключово, като например минало травматично преживяване ли е имало или обществени стигми, свързани с неуспех, страхте, че някой ще се подиграва, че няма да успееш, или насъден страх от семейството или родителите, или това, че някой близък е имал лошо преживяване и си мисли, че на тебе ще ти се случи подобно. В
по-задълбочен анализ обикновено зад един страх повърхностен и ирационален обикновено се крие друг и после друг и обикновено по-дълбок и обикновено в корена на нещата винаги стигаме до страха от смъртта, което е много близка тема до оцеляването и бушкрафта в дивата природа. Едно допълнение, как нашите древните и хората, които живеят все още в племенни култури, коренно население, което все още живее в племенна култура, и древните ни как се справили с тази ситуация. Имали са 3 начина. Едното е инициация, извършвали са племенни инициации, ще обясня за тях след малко, както и различни обичаи и традиции, които да преодоляват тези основни страхове, които е имало населението. И то особено това се извършва още от децата, подрастващите, и когато този човек, този индивид ще става възрастен и ще се присъединява към племето като пълноправен член. Например, инициация може да бъде да го отхвърлят сам за няколко дни, да живее сам в природата, изцяло да се справя с всички проблеми и страхове с минимални съоръжения, за да може да се научи да разчита сам на себе си. Или пък друг път ги инициират, като ги третират да се справят с болката и да не се страхуват от болката и от животни, като например в Амазонка съм срещал основния начин на инициация на млади войни в племето е да ги покрият с тези мравки, които са мравки войни или warriors, анци им казват, които са, или огнени мравки също така, има, които причиняват адски голяма болка и трябва да издържат не цялото тяло, естествено само ръката или предмишницата. В други случаи пък ги карат да се потапят във вода или да се изолират на тъмно и така нататък, в пещери и така нататък. В нашата култура, поне аз така си го обяснявам, едно от нещата, освен за всички други наслоявания, които може да имат тези традиции, обичаи, като знам, че те са свързани и с християнските практики в по-ново време, но това са по-стари корени от български обичаи, като например това да прескачаме огъня. Това според мен е също част от инициация и някакъв обичай, който да се справиш с страха още от малки. Аз като съм бил дете, съм живял в близост до голяма група, живеех в близост до голяма, за известен период време, до голяма група нестинари, които го правиха за туристи, но те си го правиха по техните стари обичаи и човека ме вземаше винаги и вземаше деца, нали, да танцува с мене над големия огън, така че някакси да се отпуснеш и да може да не те е страх от това нещо, от голяма жар. Или пък други неща, които правим в България, да се хвърлим студена вода, нали, да плуваме за кръста, да го гониме и какви ли не други неща. Това с кучетата, дето ги мятат, нали, отново, само че този път е за кучета, нали, да ги стресират и да ги излекуват от нещо си. И така, нали, смисъл, ако не сте съгласни с мене, коментирайте долу и ми кажете, ако съм сбъркал, или пък ако имате други примери по-добри за българските обичаи, които третират как да се страхуваме. Естествено, знам, че имаме леене на куршуми и така нататък, това също. Третата точка от моя план е стратегии като постепенно излагане, изправяне пред страха на малки управляеми стъпки или умствено кондициониране чрез положително затвърждаване на уменията ни са ефективни начини за превръщане на страха в увереност за успех. Изправяме се пред това, което трябва да преодолеем, да речем страх от тъмното, отиваме с приятел в гората и на малки стъпки изгасваме фенера, светваме фенера, седим с някой, който му имаме доверие, после пък оставяме сами и това е малка стъпка, докато можем да си правим и нощни разходки в гората и какво ли не, без да се страхуваме. Друга ситуация може да бъде, естествено това са малки контролирани стъпки. Друго може да бъде, нали, естествено, да плагируваме сами, нали, или пък да се разхождаме в гората, първо в парка или някъде наблизо, заедно с някой и после сами. И втората част от тази стратегия е да използваме всеки момент, когато сме преодолели една част страха или сме си справили, да си похвалим вътрешно в себе си и също така да си дадем малка награда, за да може да увеличим умствените си когнитивно увереността си, че се справяме и продължаваме напред. Реално няма безстрашни хора. В различни етапи на живота ни всеки от нас е изпитвал един или друг вид страх. Някои по-малко рационални, други повече. Лично аз съм се изправил с подобни страхове
Не само като съм излагал в умерени дози, съм се излагал в умерени дози на тях, но дори и като съм минавал все по-напреднали и напреднали курсове или експедиции, свързани с тези страхове. Например, имах ужасен страх от водата поради близко отдаване като дете. И до 16 годишна възраст не можех да плувам и дори след това дълго време ме беше страх, дори да се гмуркам под водата. Докато моите ученици си играеха и се радваха, аз бях доста по-консервативен. Какво направих? След като се получих да плувам, минах курс за водолаз през 2012 година. Беше ми много трудно, особено се справя продължително да ползвам регулатора и проблеми с маската, но успях. Това е с повечето начинаещи за регулатора и маската. Но не спрях до там. През следващите няколко години минавах все по-напреднали и напреднали курсове за водолази. Курс за гмуркане с обогатен на азот въздух Nitrox, после курс за напреднал водолаз и последния за спасител водолаз, който е един от най-високите, не най-високи, но един от най-високите, което едно от нещата изисква да помагаш на други водолази, когато изпаднат в паника под водата и също така да организираш подводни спасителни експедиции и навигация в слаба видимост. Доста по-голяма разлика има от това да те страх да си потопиш главата под водата. Дори най-малък страх да имам, нищо особено, страх от височини. Минах курс за скачане с парашут самостоятелно и при всяка възможност се качвам на параглайдинг, катеря си по вулкани, планини и подобни. Страх от змии няма проблем, слагам си питони на врата и ходя на образователни програми в Тайланд за кралски кобри, които са по 4 метра дълги. Естествено, говорим за контролирани ситуации под наблюдението на експерти и инструктори. Да ви отидете да ловите отровни змии от гората и да си ги слагате на вратовете. Ще дам още малко примери. Ако имате вие някакви въпроси, коментари, ще се радвам да ги чуя. Вземете за пример изследователи като Ернест Шаклтън, чието експедиции в Антарктика, които са за първи път, нали, от първите, изисква преодоляване на огромни страхове. Психологически изследвания като тези от Американския научен журнал на експерименталната психология показват, че прякото изправяне пред тези страхове не само намалява тяхното психологическо въздействие, но и увеличава общата устойчивост. Това е причината дейностите в дивата природа, за мен, да са перфектната арена за справяне и победа над нашите най-дълбоки страхове. Някои от вас ще кажат и ще ме оборят, ако е така, пишете в коментарите, че страха е естествен защитен механизъм, съществен за сигурността на оцеляването. Въпреки че това е вярно до някъде, прекомерно предпазливото поведение, поне за мен, може да попречи на развитието ти. Критично е да различим кой страх е защитен и кой е пречка. Изправенето пред тези страхове, контролирана подкрепеща среда, като бушкрафт класове или уикенд клас, може да ги превърне от бариери в портали. И да дам конкретен пример за мен, кое е страх, който може да е от полза и страх, който е ирационален, който вреди. Когато говорим за реален страх, който трябва да слушаме, това е когато мечката стои пред тебе и се кани и всеки момент ще те нападе. Или е там на няколко метра и виждаш, че се втурва срещу теб. В такъв случай имаме flight или fight response, нали, смисъл бягство или борба. Това са добрите полезни страхове. В единия случай ще ни даде повече адреналин да може да избягаме, в другия случай ще ни даде екстра сили да се преборим, ако може, с това животно или поне да се опитаме. В третия случай, с freeze response, той понякога помага естествено, но все пак това са реалните съществуващи страхове, които трябва да слушаме. Когато говорим за това, че мечката ти е в главата, още преди да си е видял и започваш да замръзваш или да се изпотяваш, или да се задъхваш, те ще не говоря само за мечки, за каквото да било свързано с природата или каквато да била друга среда. Защото тези съвети ще ви помогнат и във всяка една друга среда. В училище, на работа, в социалната среда, навсякъде. Защото те са идентични нещата. Така че ако е в главата ви страха, тогава разбирате, че е ирационален и се опитвате да се борите. За да преодолеем наистина страха, трябва да го приемем и предизвикаме директно. Приключенията в природата не са за това да станем безстрашни, както казах, няма безстрашни хора, а за това да научим как да управляваме страха конструктивно, използвайки го, за да ни тласка напред, вместо да ни задържа. Имал ли си страхове, излизайки в дивата природа? Сподели история и предизвикателство, което си преодолял в коментарите по-долу. Ако пък си преодолял всичките страхове,
тогава искам да ти дам един съвет. Виж това видео ето тук, което ще ти даде 3 други много важни способности. Ще учи на правилото на 3. Тук ще ти даде невероятни умения. И така, виж видеото тук преди да изчезне. И до скоро!